Казвам се Мариан Попов и съм мениджър производство кроене на кожа Бадер България. В фирмата съм от повече от 5 години. Какъв е предишният ви опит? Професионалният ми опит е повече от 11 години в сферата на шивната индустрия, като за тези 11 години съм преминал през различни позиции, които днес ми помагат за работата ми. Как започнахте в Бадер България? Професионалният си опит в компанията стартирах като оператор CAD/CAM системи. След повече от година, след вътрешна промоция, получих възможността да бъда началник смяна в кроене на текстил. С разрастването на компанията получих още една възможност и бях заместник мениджър технически промени. Именно там работата ми помогна много, разви моите качества допълнително и получих още едно предложение за повишение. Вече съм мениджър производство кроене на кожа. Каква е ролята ви в компанията? В нашата фабрика кроенето е разделено на две: кроене на текстил и кроене на естествена кожа. Аз като мениджър производство кроене на кожа мога да разгледам ролята си от три страни. Първата страна е обучителната, което ще рече предавам знанията, които съм натрупал с годините на служителите с цел да ги усъвършенствам и да им помогна в тяхната работа. Втората е спомагателната. По никакъв начин не означава, че трябва да свърша работата на служителите. По-скоро да им помогна да изкарат един по-добър и качествен продукт към клиента. Третата е контролираща, а именно взимането на решение при възникнали казуси. Какви са целите пред вас в Бадер България? Като цяло целта ми е да се развивам като професионалист в компанията и заедно с това да помогна за утвърждаването и да бъде лидер в кроенето на кожа на Балканския полуостров.